Това беше тъпо, защо го направи? Опа, май се сипах рохлята. Ох, по-тъпа тениска нямаше ли, Бен? Нали каза, че искаш тениска за боядисване? И моята е такава. Да, тя твоята е по-тъпа от моята. Готова ли си за кичурите? Няма връщане назад. Готова съм. Даже имам и ръкавици за теб. Защо не трябва да ги ползваш? Защо? За не станеш русалка. Не, защо са розови? Защото съм Лилия Начкова и всичко ми е розово. Абе, аз се чудих в тази боя сега, няма ли да има вода? Аз съм се боядисла никога, ти ми кажи. Сега ще разберем. Това не беше смешно. Къде е във Боби? Ами тя... скочи във водата. С дрехите. Ами тя е доста добра пускиня. Офа, айде ли се занимавам вече, ти омръзнем често. Много са ми съмнителни тези, добре, ще разкрия вашата тайна. Айде. Явно във боята наистина имаше вода. Ще си знаем. Ох, стига мърда пак ти. От един час съм така, писа ми. Да, аз от един час тъпо ядисвам. А, ево. Ало, да, Слина сме? Какво, Боби, те видя опашката? А, добре, спокойно, нищо не правим. А, идваме, отиваме при Боби, спокойно. Айде, чао. Мале човек, какво? Трябва бързо да тръбваме, изсушиме и трябва да отиваме при Боби. Косата или опашката? Ева каза, че Боби живее тук някъде, нали? Ето го. А, здрасти, Боби. А, случайно не си се виждал с Ева? Ами, да, бяхме заедно, плувахме. А, плували сте? Ами не точно, в смисъл, тя се гмурна и отплува. А, така кажи. А, тя обича много да плува, да, това е нейната страст. А, значи явно не ме харесва, защото ми каза обратното. А, глупости как? Тя много те харесва. Може да не си го признава, обаче според мен си точно на интип. Мислите ли? Даже обсебена от теб. Защо не я поканиш на втора среща според мен, само това чакам. Може. Добре, благодаря ви. Ще действам. Чао. Сериозно обсебена. Мале, Ева ще ни убие. Не знам кое е по-лошо това, че Вики се съмнява, че сме русалки или че казах на Боби, че е обсебена. Оф, къде е Иван? Въобще не ме интересува. Той ми е бивш да си гледа работата. Оф, ето я повкинята. Мале, колко се кефи, че е блеснала пред Боби. Ма тя затова ли вчера съм мята с дрехите? Да, да. Да се прави на голяма пуски. Крийте ме, моля, много ме е страна. От вчера как се фърлих с тия дрехи във водата, направо хората подиграват ли ми се вече? Ужас, говорихте ли с Боби? Аз съм говорила с Боби, с никой не съм говорила. Вчера бях с вас вкъщи. Бяхме с нея, боядисахме нежно. А, да. Леле, много са ти сладки. Супер, браво. Ами, хайде да тръгваме. Мале, много ме е. Искам да направим нещо така, че да си знаят мястото малките селяндурки. Такава идея имам. Хей, ти нали се водиш бедбой? Какво се водя? Аз съм най-големият бедбой на България. Как да спечеля, Ева? Искам съвет. Лили и Лина ми казаха, че ме харесва, но сякаш ме отбягва. Слушай сега, момче. Сега ще науча как да бъдеш истински бедбой. Първо правило. Винаги трябва да кажеш, оу, yes, come on, baby. Айде да го изрепетираме сега, съемно, че аз съм Ева. Здравей, Боби! Оу, yes, come on, baby! О, Боби! Мале, това Иван съвсем е изчатка, обърнала резмата. Боже! Как е възможно да си била гадже с него и то една година? Всеки прави лоши избори. Айде по-бързо, че не искам да ме видят. Спокойно, Иван, според мен всичко забравих вече. А, ето и е пускинята. Скъпа. Не знаеш ли, че Боби трябва да прави неща, за да те впечатлява, не ти него? Ама как да знае, тя до сега не е имала гаджет. Много смешно. Да, Боже, до кога ще се занимавате с нас, да не ви ли умръзнахме, до кога? Докато ни се връзваш, хоби си ми. Май не само Ева се опитва да блесне. Лили, какви са тези кичови бабки, ли ти ги е правила? Аз си ги направих проблем. А, кой се обади ми с проскувана причетка? Ало, екстеншн на бебете се дърпа. Абе, я се направи, че някой те вика. Знаете ли какво? Изведете с комплекса някъде другаде. Вики, нямам доми, аз се качвам нагоре. Дария, и сега и Вики. Падна ли ми за дръстенячко? Арева! Лили беше по-бързо от тебе даже този път. Ей! Момичета,
Вижте какво си открих! Уникално е! Къде го намери това? Блестеше на дъното и ми взе погледа веднага. Да ти го сложа ли? Хора, там има някой! Хора, закрещих се! Ей, момиче, видяхте!